Здравейте, казвам се Христо Христев и съм управител на МБАЛ „Света Кандидат", град Пловдив. Занимавам се активно с управлението и лидерството на болницата от 4 години. Ние като една от основните болници в Пловдив сме си поставили изключително амбициозни цели. Много от тях сме ги постигнали, много от тях тепърва ще постигаме. Преди близо 3 години Вселената ни срещна с доцент Ивайло Алексиев. Нещо, което преобърна коренно посоката и скоростта на нашето развитие. Успяхме да създадем с него нещо, което винаги е липсвало и нещо, което липсва по принцип на народния пазар, една изключително силна екипност. Създадахме екип Феникс с всички водещи лекари на болницата. Съумяхме да направим неща, които преди това не успявахме. Съумяхме да измерим коефициента на лоялност. Съумяхме да изградим отношения и връзки, които те нямаха преди. Туширахме изключително много конфликти. Като цяло успяхме да преобразуваме цялото мислене и естествено това е процес, в който продължаваме да работим усилено и който ще продължаваме за напред да работим, защото вие знаете, една градация винаги е дълъг, бавен процес. Успяхме да постигнем резултати, които не сме си мечтали дори. И истински вярвам, че ще продължим да постигаме все повече и повече резултати. Аз като лидер на този екип естествено търся ежедневно развитие и тук индивидуалните сесии с Ивайло изключително много ми помогнаха. Научиха ме на толкова много неща, като едно от тях е как да устоявам себе си по най-правилния и елегантен начин. С подхода ми към хората, към всеки един човек в тази болница, независимо на какъв пост, от санитар до медицинска сестра, до редови лекар, както и шефове на отделение. Помогнаха ми да устоявам своята позиция и да постигам целите, които си поставям по един изключително елегантен начин. Последните 2 години успяхме да балансираме професионалния и личния ми живот, което ми даде едно спокойствие и една увереност и една вяра в мен. Защото за да си лидер, първо трябва да вярваш в себе си, после трябва да вярваш в твоя екип. Поставихме си за цел да изградим една нова болница, която тепърва ще строим, която ще отговаря на нашите амбиции и на нашите стандарти. Стандарти, които сме поставили заедно. Мога само да благодаря на Вселената, че заработихме заедно и ще продължаваме да работим заедно.